Сигурно. Гумите се заплеска. Гери, дай още малко, че си на ръба на това, да не се подлъжне. Значи е много важно въжето да не стигне до това, да вземе да троши тия работи. Знаеш как ги съсипне? Сега горе долу. Абе, трябва още 1 метър. Почти на ръба е било. Да, бе, да. Давай, ще отвързваме на горното дърво и това е. После го вържим горе. Нема да връзваш нищо, той тръга сега. Тръга, да не тръгне назад цял. Ават. Дръж го опънато, Иво. И ни го откачи направо. Ема така, какво правим? Добре, а дръж го опънато, я ще мръдна джипа напред. Дръж. А сега дръж опънато огонами.